Коя е най-добрата парзалка за деца? Коя? Грудто ти. Това е яко вицата. Е, това беше пълен шок, между другото. В смисъл, тя спря и не знам защо натисна гъста отново и мина през него. А буквално беше спряла няколко метри, искаше малко така да си помогне като чили. Е, аз ако бях на коса на място, сигурно никога щях да ударя. Е, не, не, Косто каза, че той обича да го удрят. Да, вместо котарачето. Така ли казва Косто? Да, да. Мурабаб, мурабаб. Не, пак е нещо, приемо. Кой ни е на гости днес, Неделчо? Днеска на гости ни е Васито. Васито. Шалхекс, най-после Шалхекс дойде при нас и поговорим за неговото приключение в къщата и да ни пусне някоя клюка, нещо, което сме видяли. Как си, братле? Добре си не дошъл. Супер съм аз, вие как сте? Супер сме. Биваме, снимаме тук, гледаме какво ли не, побъркваме се малко. Казваш клюки, ама аз повечето неща ги научавам от гледането на епизодите. Вътре ми беше, седнал съм с розовите очила и вътре доста неща съм изпуснал. Вътре ти беше различно от това, което... Да, мислих си, че е доста по-приятна обстановката, обаче е имало доста неща, които са, нали, съм ги изтървал от поглед. Кои клюки имал, и така нататък. Еми, аз си мислих, че целият отбор сме задружни. Като изключим, нали, Валерия и Азов, тъй като те още от началото видимо си заиграха. Говориш за отбор инфлуенсъри. Да. Да. Обаче сега виждам, че Мария е била доста хлъзгава, Коцето също не е бил сигурен. Ще видим до края. И така големите коалиции сега вече се разделят на по-малки. Както видяхме при гласуването с там, дето Янков изпратихме в тъмницата. Много ударно почваш да говориш там вътре. По същия начин ли говориш и са ни го отрязали или... Ами то вътре, аз повечето неща на ум съм си ги мислил. Това, което с Дани сме си говорили, кое е излъчено, кое не е излъчено. Още в началото ме питаха дали ще играя коалиционно, аз казах играя за отбора. Отбора си е вид коалиция, така че това с Дани го имаме, тъй като то се видя, че той си привикваше всеки по-отделно. И мене ме привика, казах му играя си за отбора, то отбора си е коалиция. Та оттам вече не сме имали повече разговори, аз кажа ли нещо, думата си ми е закон. Играх си за отбора. Да. И вече нататък видях, че нещата не са били така, както съм си мислил, но... В този момент аз отпаднах реално, отидох в тъмницата и след нея съм тук. Не, след нея пак се върна за една малка игра и после две игри. Две игри, да. Обаче ние разбрахме някакви много сериозни неща. Кога ги разбрахме вече? В смисъл, маги беше като епизод. На теб ти ставаше лошо в тъмницата. Получих някакъв... паника атаки. Не съм. От 2018 получавам паника атаки. Просто тази година за първи път имах силни в тъмницата. Преди това имах януари. По принцип съм научен, тъй като съм ходил на лекари, мога да ги контролирам. Обаче явно там не съм издържал. То това не зависи от мене. В смисъл, мога да контролирам когато получавам, но не и да контролирам кога да не получавам. Така че просто още докато съм спал започнаха. Затова и в един епизод така доста прекарах в леглото. И след това вече аз щях да се преборя, въпреки това те искаха да ме откарат до болница. И до там се стигна да не се притесняват. Сега помисли да си откажеш, човек. Аз също ще се откажа от такова нещо. Аз колко по-зле съм бил, това е нищо просто. За тях изглеждаше, че нали, ми е много зле, но аз знам в какви състояния съм бил. И... От паник атаки? Да. Така ли? В какви? Ами, случвало се до 25 пъти на ден да получавам паник атаки. Общо взето деня ми е тотално непродуктивен. Не съм изпадал в някакви истерии там да се стига до болници и да рева, но не са били приятни. Имам хора от семейството, които са стигали до болници от паника атаки, но аз съм доста по-силен така в това отношение. Да, аз пак бих се отказал. Това струва ли си тази мъка да седиш и тормозиш здравето за... Ами виж сега, при положение, че съм бил няколко години така, склонен съм да го... Един път ми е това преживяване, исках да си го изживея до края. Хареса ли? А пак и то на другия ден се тръгнах, така или иначе. Да, мани го това. Хареса ли ти преживяването? Да, всъщност? На мен лично ми хареса. За жалост не успях да се отпусна максимално. Това си го говорихме и наскоро с моите хора, че реално когато сме по-малко събрани хора, по-лесно се отпускам. В тъмницата ми беше доста по-приятно, честно казано, общуването с хората, с други двама човека и много стоп си барборахме. То нямаме избор какво друго да правим. Затворени на тясно помещение и освен разговори друго не ни остава. Да, но за съжаление ние зрителите оттам почти нищо не виждаме.
Да, така е. Почти няма разговори. В смисъл, или орязано, или не са сметнали, че е интересно, не знам. Но там в общи линии беше като декор. На другото, от тия големите компании, то не е само голяма, те е шумни, какви ли не простоти правят. Да, не знам вие дали сте забелязали, момента в който аз тръгвах да говоря в по-голяма компания, някой ме прекъсваше и аз просто муквам. Така съм научен, малко ми е, нали, някой като тръгна да ме прекъсва, ще го оставя да говори. Да, разбирам това, наистина. Да, аз искам още малко бързо за паника атаките, няма ги миним толкова бързо. Какво ти се случва, когато се случи една паника атака? Какви са симптомите твоите? Ами, това също имаше доста интересни коментари, защото под видеята на къщата бяха писали, ох, това не са паника атаки. Други хора са се поинтересували и са видяли, че има различни видове и че при някои хора е малко по-различно, като например това с... че на мене ми изникват някакви картини в съзнанието. Това е нещо, което го има при паника атаките, но не при всички. При мен общо взето тръгва от там, че в главата усещам обратното на Ice Bucket Challenge едно време, както беше. При мен се усеща едно затопляне, дето минава през цялото ми тяло и изпадам леко като безтегловност, след което вече започва основно мозъка ми да работи и в съзнанието ми изникват картини, които са от миналото или някакви неща, които си мисля, че ще се случат. И в момента съм научен, нали, да го контролирам това нещо. Аз и тогава просто не успях да се преборя. Реално си казвам, че това нещо минало е или няма да се случи. Но когато се оставя на тия емоции да ме обземат и се стига до там, че почти нищо не мога да свърша адекватно. Като вдига ми се кръвното, дишането ми става по-трудно, но не е нещо кой знае колко сериозно на този етап. И смятам, че в момента съм се справил достатъчно добре с тях, така че за бъдеще да съм спокоен. Без и да не лекарства. Се стига до... Да, без лекарства съм. Правилно, да. Аз отдавна ги имах тези неща и 3 години ме държаха, докато не се прибора. Ние имаме много подобни симптоми на това, което ти обясняваш. Зачетеното дишане, на мен се виши и свят. Да, и... Вибрираха ми краката. Когато легна, имах чувство, че главата ми е на обратното. Кръвното ми се вдигна догоре. Всякакви такива... Да, абсолютно също. Другото, което е... Това сам се научих в моменти, в които не ми е било добре физически. Нещо съм бил на стимул и така нататък. Че и сам, ако седна да се задълбая в нещо, сам си причинявам паника така. No. С точно такива някакви спомени и по някой път случайно мисля си за нещо и в този момент се случва нещо с мен и осъзнам, нали, че съм на път да си го причиня сам и просто спирам. А изсветлява ли се погледа? В смисъл, пречи ли ти светлината? Това... Имаш ли го като симптом? Ми, често казвам, аз тогава много не съм фокусиран върху очите си. Всичко ми се случва в съзнанието основно. Между другото, наскоро... Аз тогава, да, извинявай, че те прекъсвам, тогава описах, че реално гледам, ама какво гледам, мозъка ми не осъзнава, той си работи вътрешно и там каквото се случва. Точно щях да те питам, тези картини интересни ли са ти, които са, виждаш от бъдещето, не от миналото? Абсолютно всичко, което виждам, по принцип ми е интересно, щом го виждам. Щом допускам да се задълбая в него. Да, не случайно те питам това, защото наскоро почнах да чета за биографията на Никола Тесла и той има същите паника атаки. Всичките същите неща, които в момента говорим, е имал да е, нали смисъл? Да, и картини, които му се появяват от бъдещето, постоянно има, като отначало не ме обръща внимание, после е почнал да им обръща внимание. Повечето от тези картини са нещата, които той изобретя. Дословно, както ги вижда, така ги построява и се случват. Тоест, даже няма нужда да прави изчисления и няма нужда да види дали ще работи или не. Направо в картините това, което го вижда, го прави и то работи. Вице едно гледа наистина в бъдещето. Да, брутално. Но всичко минава през паника атаки. Лекарите казват, то се е много болен. Той след два дня му няма нищо. Защото при паника атаките е така. Първо си мислиш, че си много болен, после ти няма абсолютно. Така, правил съм си изследвания, всичко ми е точно. И аз тогава минах през всичките изследвания. На къв ли лекар не съм бил, накрая ми втръсна. Само това, на което не ходих, не ходих на невролози. За да не ме кара да пия хапчета. Само това аз утричах. С психолог разговарях и по телефона буквално ми помогна. Няколко часа беше разговора, но след него съм доста по-добре. Да, добре. Да, добре го каза. Да, ако някой има такива проблеми, говорете си с психолог, наистина помагат тези хора. Да, не е срамно, нищо не е. Да, и не се втурвайте да пиете хапчета, успокоите ни такива неща, за да може да ви минава. Защото после два пъти по-зле става.
И не се правите на разбирач в коментарите, кое е какво било. Хората си знаят какво получават в повечето случаи. Да. Може даже му само аз имам право да се правя на разбирач, вие не. Да, защото те просто могат да нахейтят в коментарите, както си добре, заслужаваш. Добре, Вася, продължаваме. А ти отначало ми беше много любим, след като после видях, че изобщо не говориш. Естествено ми потъна в класата, защото няма за какво се фала. До, като цяло да те питам, ти защо се записа в... защо влее в къщата? Аз си го казах и на визитката. Ти си един от най-известните. Исках да пробвам нещо различно, което извън моята страна... извън моята част. Комфортната тъй като, сезон. Да, да. Като цяло от камери нямам проблем, когато съм вкъщи, но когато съм навън, тъй като имам и партньорство покрай работата и понеже това си ми е основната работа, исках малко да пречупя себе си, като в началото на синхроните, когато ме викаха, аз излизах отвътре със сърце биене, бях супер притеснен и това, че нямам контрол над нещата. И главно заради това успях да се пречупя вече по-накрая, то се вижда, но не смятам, че съм се справил зле като цяло в цялата ситуация. За мен аз съм си се представил достойно, най-вече заради това, че начинът ми на игра и действията, които съм извършил вътре. И това е общо взето. Исках да пробвам нещо различно, където не съм си аз реално като водещ. И да. Имаш ли цел, докъде да стигнеш? Какво да... Не, не съм влизал с някакви цели. Казах си го, влизам да се забавлявам и да се запозная с нови готини хора. Това е. Знаеш ли кой друг ще участва? Ами имах информация само за Валерия и Дани. Това беше. И тях... Която... Имах и друга информация, но тя не е била съвсем вярна. Били са на кастинг хората, но явно не са прияти. Да, Валерия и Дани и тях, как ги виждаш отвънка и вътре сменили ти се мнението за тях? Ами двамата не съм ги познавал, въпреки че Валерия от моя град. Нямах никаква представа за нея какъв човек е отблизо. Нали, чуват се някакви приказки, ама то всеки може да говори. За Дани, брата на Весо, това знаех само. Буквално само това. За останалите, повечето дори не ги бях чувал, не гледам други реалитита. Ставрев, Мария и Жорката, за тях нямах представа, че ще са вътре. Да, ти като не гледаш и дори да чуваш с тях, т.е. ти празни имена. Взето... А ти Ставрев знаеш ли го преди това? Не. Знаех само да знам, без да ги познавам. Да. Дани, Валерия и това. Оф, избягам. И Язов. Жорката ти беше неизвестен. Да. Да, яко. Всички останали ми бяха неизвестни. Значи ти тотално не гледаш, да. Що, но Валерия пък ти беше известна. Да. Ама тя, защото са от Дупница и два, най-малкото заради това. Няма как то, да не се знам. Да, ай, сме близо едни набори, така че... Няма как да не се разшуми. Тя Фергена, еди кво си скандална, няма как да не... А някой от тях познаваш ли малко въз това, че само го знаеш? Не. Примерно Азов поне? Не. Той даже... нещо ми беше влизал на контра в епизода, в който ни целиха с топки. Аз пуснах една шегичка, защото с Янков се виждахме след къщата. Затова дето ме удари в главата и викам, чакам да ме набиеш. Язов нещо долу беше тръгнал на контра. А сега това отвънка. Да. Смятам се. Ти си пишеш по целите, аз съм те мяркал те. Да, пиша коментари често. Да. Пиша ми, той е, ти си най-харесвай. Те първите серии беше, те дори не те показват и долу цялата ти твоя фенска маса. Ти имаш много уявна аудитория, която е много яко. Марал. Добре си ги изградил. Аз за това те питам, освен това, смисъл ти не си влял за известност, със сигурност, а дали не влезе за да спечелиш за наградата? Не, аз това също си пусках шегички с това, че в момента си правя къща и да речеме тя наградата нямаше да ми стигне дори да си направи стълбището в къщата, така че не съм влизал за парите. Да. Добре, влизаш вътре и виждаш една група хора, които ти не ги познаваш, обаче някои от тях си се познават, то си личи, че няма как да не се знаят. Как реагираш? За какви ти бяха първите? Ами в началото човека, който най-много слушах беше Кико, тъй като той започва с едни вицове, които бяха толкова незабавни, че аз и Дани умирахме от смях, очаквах да бъдат излъчени. Просто ние седиме и се гледаме и се чудиме как може да има толкова тъпи вицове и Кико ги разказва. И да, първите дни, общо взето, основно слушах, защото те всички се надвикваха да се опознаят наляво надясно. И аз като по-тихичък основно слушах. И сториха ми се готини хора, така и смея да твърда до ден днешен. Сега след къщата, мисля, че няма човек, който да има проблем с някой отвътре. Извън къщата са още по-яки общо взето.
Вътре всеки е играл малко по-предпазливо, както Дани каза, той си игра играта през цялото време. Така че може би за него не знам дали той не е бил вътре с маска като цяло за играта, но извън къщата също от мой познати слушам, че е страшен пич. Не ми изглежда като да има маска вътре. Изглежда ми като същия, като отвънка. Ми каза, че игра играта. Не, то играта е игра, ма тут не е, не е нужно да слагаш маската, за да играеш играта. Той пак си е той. Ми, не знам, аз така съм го видял. Пък... Да. Не съм се познал толкова много навън сега с него, защото след къщата един път ме изпържи, тогава не сме се научували. Това за играта ли? Да, трябваше да правим един лайв заедно и той не се появи в този ден. А, ти това имаш предвид, подпържане? Да. Не за играта, дето ме изпусна. Да. Там имаше си грешка от негова страна, според мен. Някои хора се видя, че си седят прави и не се държат на въжетата. Да, тот, за мен това е най, че ти се пусна, в смисъл ти се... Аз това става. Казаха ми, трябва да се държа на въжето, държах се на въжето и той просто то се видя как аз си го държа и така към мене си. На него грешката му беше, че не ми го беше дръпнал по-назад, така че да не увисам толкова много, защото той ми вика спускай, спускай, спускай. До един момент, който не може да ме издържи. Да, това е немислимо да те издържа. Да, ти трябваше като другите да почти да не падаш на страна. Те, аз усетих, че седя на краката, за какво да седя така? Казали сте да се държа на въжето, ще се държа сега. Да, е, то, това ти е грешката, че го правиш по правилния начин. Точно, да. В тия игри винаги е така, който го изпълнява правилно и си... Тази игра специално винаги е така. Съзви се нещо такова. В който и формат е, защото го има по различни начини, в различни формати. Ще му е по-лесно на някой и ще издържи повече. Да, и то е много трудно и за контролиране отстрани, докато го гледаш. Супер трудно. Просто не се правят такива игри. Ими. Да. Аз ако губех, исках да изгубя за от себе си, не от някой друг по принцип. Не, правят се обаче, ти трябва един адекватен човек там, който да каже ясно какво трябва да направи, веднага да накара всички да се отпуснат като тебе. Аз веднага им направих забележка и то се паднах. Да, да, веднага ако накараш всички да се отпуснат като тебе, тогава ще се види реално кой може да задържи, кой не. И изплюкат всичките и ще трябва фотофиниш, виж кой да е първи, играта ще е провал, аз съм съгласен, просто не се прави тази игра. Тази игра е фейл, да има в което и да е шо. От начало като влезеш... Чакай, според Валерия нарочно те пусна. Има ли го това според теб в пазара? Ами, по-скоро съм към не, но имам и едно съмнително да, тъй като по-рано в епизодите нещо са си били говорили с Георги да ме жертват. И то беше излъчено това нещо и точно там, нали, се чудя така. Плюс, че той е прекарал едва 3 дни с мене в къщата и, нали, да, аз че съм лоялен към отбора, съм лоялен. Но през цялото това време, в който той е в тъмницата, може да си е променил мнението. В смисъл, аз нямам как да знам какво се случва вътре. Това имаше един момент в тъмницата, аз си го помня малко грубо, но помня, че те тогава обсъждаха някакви варианти за късуване за нещо такова и пак го имаше варианта да те жертва. Точно за това говоря и оттам единствено ли ми тръгнаха някакви съмнения, обаче не знам, той играта е много спорна. Не, това ще го направя чак прекрайен вариант. Единствената грешка, която мога да отбележа, при положение, че аз не знаех, че той се познава с Емо Каменов, можеше да каже на Емо да вдигне ръка за мен, пък той да държи Веси, защото Веси е по-лекичка от мен. Тя той беше даже... старала кожа и кости до края. Той даже каза на Веси да избере Емо. Да, да, точно. Трябваше обратното да го направи. Да е доста по... Въпреки, че Емо не издържа, кой знае колко, очаквах да издържи повече. Да, но ти преди това не знаеш, нали, колко да, е най-логичното. Да, не знаех и, че се познават. И мислех, че Веси тотално рискува с това, че е избрала него. Да, вярно. Вие идвате и... И го виждате да, изобщо, го виждате, че е там Емо да. Каменов. Няма да, как не да знаете кой с кого се познава. Добре, да те върна в началото, като влизате, кой беше най... разпознаваме от вас вътре. Кой беше най-известен вътре? Вие както го виждахте? Мисля, че Янков. Янков? Да. Що? Всички го знаят като Кумбата 2. Ясно. Дори и там вие си го знаехте в началото още. Аз не знаех кой, но знаех, че е приятел на Кумбата. Това знаех само. Да. И момента, в който си отвори устата, разбрах, че е той. Не съм го виждал визуално, но да, маниерите им буквално са едни и същи. Когато КПД дойдоха онзи ден, както останалите казаха, се едно чухме втори Янко вътре или втора Кумба. Да, нямаше да, много разлика, но разбирам и те си най-добри приятели. Не знам как са до ден днешен, но така съм аз с моите приятели. Да, а да. Жорката, Валерия, може би Валерия според мен даже е най-разпознаваема. Или... Също да, за нея не се бях замислил, да. Но да, от хората, които са гледали тя такива прясно, предавания. Тя прясно от Ергена. Да, директно си казва там. Да, директно каца. То при Ергена. Зависи за кое говорим, за от социални мрежи със сигурност. Аз говоря за Янков от, от вас. Вие като влизате, кои, на кои на кой яхнаха най-много? Примерно, Жорка, ти от игрите или Валерия от Ергена? Валерия Янков. Валерия Янков.
Смяната е, аз паза Янков никога не бих ахнал, ако бях вътре. Да, те си друг контингент хора. То при Ергена го има това, че дори да не го гледаш, толкова ти го знаеш, да, толкова да, се го знаеш и, те се появяват. Ергена съществува малко и чрез TikTok, чрез мемета. Да, особено ако е нали, нещо по-грозно, веднага трябва всички да знаят за него. Па тя Валерия си беше дейна там. Не беше от най-главните, но беше достатъчно главна, да, за да се появява насяка. Добре, как го прие изобщо ти цялото участие? После гледам, че даже го коментираш, правиш му и реакции. Да, това беше реално момента, в който аз реших да почна да правя реакциите, и като не съм гледал други такива предавания. Хората винаги, които са ме гледали, са искали да коментирам някакви неща. И викам, ай, този сезон участвам, няма да си го гледам, само ще го гледам с публиката и да мога да гледам и да коментирам, да разбера някакви тайни, да се посмеем заедно и така. Да. Доволен съм от участието си, изобщо не съжалявам за някои неща. Единственото, ако можех да върна времето, щях да си нема някой, който да се занимава с монтажа на видеята, за да не прекарвам толкова време в Арде стаята. Която, нали, не смятам, че ме изиграва толкова лошо шега. Имаше един ден, за който те се хванаха. Тогава имах едно партнирано видео, което ми върнаха три пъти поради някакви проблеми. И да, тогава наистина прекарах целия ден там. Гърмиш цял ден. Но нямаше как. Аз си казах, няма да изпусна ден, в който, нали, абсолютно, да това не направя нещо. Разбираемо. Нито ми е за победата, нито за нищо. Влязъл съм си заради себе си, така съм го почувствал. Ако не стане, не стане. То Антонио от цялата къща липсваше там с Днипа. Те с... Да. Е, те за мене се хващат, защото като предполагам в YouTube съм може би малко по-разпознаваем от Антонио, тъй като музиката я слушаш, но имаше много коментари, дето от типа на кой те знае тебе. Аз също, между другото, слушал съм песни на Антонио, обаче не знаех, че това е той. Знам го като име, но не знаех визуално как изглежда. Аз дори песни не съм очувал, ама примерно аз не съм фактор. Ето, примерно не беше ли Антонио най-разпознаваем или той му се искаше да е най-разпознаваем? Защото той се държи още от първия ден. Да, така твърдеше, заради това пак казвам. Може да са му слушали песните, но едно е да те слушат, друго е, нали, така да те разпознават по улиците и впрочие. Да, оказа се, че аз му знаех една от песните, но точка от тебе аз не знаех дали името Антонио. По-рано коментирахме, едно е да те знаят на национално ниво, друго е така някъде в интернет, защото телевизията малко или много се счита за по-голямо за момента. Да, все още. И ти дори да нямаш, нали, хиляди последователи в социалните мрежи, най-малкото може да нямаш изобщо социални мрежи, но ти ако си вайрал в момента, хората ще знаят и ще спират. Точно така. Ти кажа, че Янков не си го виждал изобщо, значи, че не си гледал предния сезон на къщата. Не съм гледал нито един сезон на къщата, само визитките съм гледал и то да превъртам. Значи те са поканали да участваш. Какво? Те, Павел Колев и Цак, да, са те поканали. Да, аз имах покана за втори сезон също, но тогава любезно им отказах, тъй като имах 10 годишина на канала. И по случая една година преди това започнах писане на моя книга, която... Точно, нали, момента, в който стана 10 годишината, ударих и 500 000 абонати в YouTube. И всичко си се пасна точно и реших да откажа. Пък тази възможност, ако я имам друг път, ще имам просто. И те след това пак те поканиха? Не, аз вече им писах, че искам да участвам. Да. И явих се на кастинг и така. Не очаквах да ме приемат, между другото. Сериозно, поради... защо? Еми заради това, че не правя някакви циркови такива работи. От по-тихите съм и мислих, че ще взимат по-шумни, защото се говореше, ще влизат Билян и Ждимов, Алабала, някакви по-скандални хора. Си викам, аз какво имам място там? Имаш си как, аз пак го казвам, ти беше човека, който най-ново долу коментираха в всички ти неща. Ей, те хората после бяха хлебили и Дани и това, и Коцето за някои приказки, дето бяха пускали по моя адрес на синхрони. Веднага бяха нападнали, аз им се скарах, да, смисъл, не обичам така, не ги уча на такива работи. Говоря за публиката. Да, той ти имаш най-лоялната аудитория от всички хора вътре. Еми, 11 години. Показват си влияние малко или много. Ти на колко си години сега? На 25. Ти от 13 години ще не спочна? 14, просто съм януари. От 14 годишен. Да. Това е много достойно за уважение твоето. Браво. И самия факт, че ти това повече от десетилетия го правиш. Миналата година пак ти решаваш да не отидеш това, защото ти гледаш канала, ще стане това 10 годишни, и какво си всичко. Това покачи и още гориш в него. Да, то докато не спре да ми достави удоволствие, аз няма да го спра. Като цяло. Най-вероятно ще дойде един такъв етап от живота ми, в който ще намаля със сигурност поне видеоигрите. Съдържанието ми може би ще мине в друга насока, но те първо предстои да разберем. Особено когато имам и семейство и деца,
Да, тогава ще ти отнемат някакво време, но не мисля, че ще ти дойде момента, когато да не ти носи удари. Щом 11 години. Щом 11 години продължава да ти е такъв огън. То си яко, те много хора, нали, твърдат това, че имаш и такива в коментарите, ох, той е бак ти забилия, играе само игри, не се познава, няма социален живот. От това, че тръгнах на визитката да казвам, че съм по-притеснителен и по-трудно общувам с хората, не съм имал това предвид. Напротив, аз си цака тогава си го говорих, аз реално с него се познавам точно от игрите, бяхме цъкали FIFA и с други хора така съм се запознал и общо взето имам познати в почти цяла България. Благодарение на видеоигрите. И на мен не ми е интересно да седна сам да игра, на мен ми е интересно да звъна на приятели, да се съберем и общо взето ние правим това, което ни е забавно на всички. И това нещо го качвам като съдържание в YouTube. И то си е супер натурално, защото на нас ни е кеф да го правим. Личи си това нещо и хората си го гледат. Да, то пак не е нещо да го хвана да го правя на сила. Да, то пак е социално занимание, защото вие пак, както ти казваш, ти не го правиш сам, ти го правиш с другите. Вие се събирате, понякога и онлайн няма значение, въпрос ще общувате, което го прави социално занимание, да. Но хората, които изобщо не играят игри, те просто гледат, не знаят какво, да, и... виждат, че си човека пред компютъра и си представят той цял ден сам. Да. И затова не го виждат такова социално. Иначе да, има много социално в тия неща. А мислил ли си да изведеш твоята професионално прозвище на по-голямо ниво, като например да се състезаваш по турнири? Не, то това няма нищо общо по принцип, нали, турнирите с гейминга в YouTube и стриминга. В смисъл, аз си го правя за забавление. Да, добър съм в дадени игри, но да се занимавам професионално, мисля, че дори ще трябва да сложа някакъв стоп на YouTube кариерата, защото твърде много е да се занимаваш професионално. Трябва да си изключително отдаден на играта и до такава степен, че чак да ти стане безинтересна. Имам приятели, не знам колко сте запознати, но от Дупница има професионален играч на Dota, който е биш професионален играч. В момента си има отбор, Nico Baby. И да, той реално спря да играе, защото вече му писна да играе професионално и в момента си има отбор и си го коучва. Да, но... той беше сериозен, той игра. Да, той беше помня, много сериозен на световно беше... ниво. Да, и на интернешнъл е ходил. Така е. Но да, затова просто не искам, нали, да се стига до там. Играя си го и се забавлявам. Това е основно. Да, наистина, професионалния гейминг наистина е като професионален спорт. Те там те ходят като... на лагери, тренират с... Все едно, те сега искат, нали, да го вкарват по принципи като олимпиада това нещо да го има като спорт. Реално, видеоигрите. Пък да видим как ще се получи. То може, то при олимпиадата има такова, че всеки хост, всеки домакин на олимпиада има право да избере два спорта, които или един или два спорта, които, нали, не са част от традиционните бокс, борба и прочее. Та година беше брейк, едното. Другото не знам кое. Изобщо даже не съм разбрал, че го има. Аз това разбрах, понеже там се беше класирала някаква Австралия, където грам не можеше да танцува. И тя била някакъв доцент по брейк ли нещо, кой преподавал това нещо ма на теория. Да, и по защо... някакъв начин там, понеже явно никой в Австралия не танцува брейк ли, не са разбрали, че има квалификация нещо, което тя отишла и спечели още няма друг ли нещо подобно. И беше направила някаква, ма тотал щета, тя да танцува, нищо нещо се върти там, като кенгуру подскача и беше станало голям такова. Той скандал или нещо, което цяла Австралия се срамуваше от тея, бе, голяма работа беше. Той аз така разбрах, че брейк имало до олимпиадата. Гледах олимпиадата, но изобщо това не ми е стигнало до ушите и до очите. Много смешно е. Пробай да я намериш, тази ще се посмееш на нейните танци. Те не са го излучвали това. Ама излучвах, но... после беше покрито видеото, а вече може да се намери. Че Австралия се беше погрижава да го покрие от интернет това видео. Тя 0 точки, да, му 3 мача, изобщо една точка да можеш да скара. Много смешно. Да, та, по тази линия има шанс следващия, мисля, че в Штатите следващото, в Лос-Анджелес май беше следващото олимпиада. Да. Ако те, ако се признае, не знам как се признае, кое е спортното би трябвало да може да се признае, защото брейка... И то се води за електронен спорт, така че пак е някакъв вид. Ми да, що ми брейка шаха е бил? То шаха си е. Кога е бил? Махнаха го май. Не, не, че е спорт, аз говоря, че ако... Не, е бил е на олимпиада, казвам. Ага. Да, но ако този класира за спорта, би трябвало да могат да го изберат. Да. Да изберат някоя... Интересно, коя игра биха избрали? Ми аз... Лига CS или Дота. Аз бих искал StarCraft, да. Тя Дота да върви надолу. StarCraft, вече поколенията са толкова застаряващи, дето я играят все още. Така, да, двъктора. Не съм много... Ами аз съм си дъртичек. Не, StarCraft не е. То там, какво само корейци трябва да отидат да играят. Не е да е на олимпийско. Имаше една мацка Scarlet, дето преди това беше момче. Също. Младите поколения ще изберат това нещо. Но те имат доста различни виждания от не, преди и сега. Не, StarCraft със сигурност. Да. Да. Еми, най-вероятно ще е това Dota или лично Dota Legend. Dota надолу, Лига или... Също да, може един тип FIFA, да, защото дали аре по-спортно за нормалните ама зрители. Ама то CS е по-старо от StarCraft 2. Просто още много си го играят, това е. Ама не е по-старо от StarCraft.
Тя въпреки, че не е най-вайрал играта в момента, за турнири всички много си атачат нея и... Коя? За CS. Да. Дори да не гърми, да не се играе толкова много останали дума за турнир, хората поводяват. Тя си някакси легендарно да. Се е така останало в митологията изобщо на тази среда. Е, много добър бях. През 2000-та. Трябва да пусим да прави стрим да се излагаме на CS. Абе, пукай ги в главата. Ще го вземе това да, да и коментира, да ни се подигра. Колко сме зле, ще е забавно това. Добре, се върни малко на къщата. Да, ти кажеш, не си гледал, не се ли замисли, поне да пуснеш да видиш какво се забъркваш тази къща, някоя друга серия. То откъде я знае, ти не виждаш, че втори с трети сезон не си прилича. Е, има нищо, то откъде да го знае тогава преди да влезе. Не, точно поради тази причина исках да ми е интересно и да не вземат да направят същото. И затова не съм си ги пускал. Но разбрах, че е доста по-различно от предните сезони. Нещата, които лично на мене смятам, че щяха да са по-добре и по-интересни и по-забавни за публиката, да бяха забранени коалициите и да имаше повече мисии, самостоятелни. Лично аз не съм имал мисии. Веднага след предаването, не знам как, ми хрумнаха супер много идеи. Просто вътре явно не съм си ги мислил тези неща. Ти това, но... което искаш, между другото, това е Big Brother. Big Brother обикновено забранява. Не точно коалиците. Ами първият сезон е било забранено да се говорят за кого да гласуват. Да. Да, точно като Big Brother. И точно с цел, нали, къща на инфлуенсерите и един вид за контент. Както да. Си е. И просто по този начин смятам, че ще има повече контент. Но а не да има такъв, където се говори кой с кого да се гласува. Нали знаеш, че като го забраниш, то пак ще го правят. Само че по друг начин. Тайно, и знаци, се за такива неща. В момента не знам дали гледаш Big Brother, ама веднага ги портят. В момента, когато в който някой фанат. Всичко се наблюдава. Ама когато не ги фанат, ти не разбираш, защото те не ги портят, защото те не са ги фанали. Е така да е, ама. По-голям екипи ще гледат. Не могат да гледат всичко. Говорил съм си с участие от старите брари и такова. Не. Винаги имат, те си намират начини и не ги хващат винаги. То по-сериозно е казва се, като им забраняваш и като това не го вижда публиката. Публиката реално мисли ли си, че тези хора наистина се опитват само да дават примери са истински и не мислят за коалиции и за гласуване, като знаем, че всички мислят това. Как да изгонят някой. И при вас е така. Да, реално е така. Да, съответно не е ли по-добре да може, но просто да не е както го направиха във вашия сезон, толкова преекспонирано и толкова... Ама те това го направиха и играят това Дани го направи. Да, е, да, Дани и Жорката. Най-голямата му грешка на Дани беше, че още от ден 2 тръгна да говори с всеки и... Точно така. Е, сега от последния епизод също разбирам, че с Валерия си говорили преди това, преди предаването, да не се номинират. Да. И тя била казала, че ако не го изкефи, реално ще гласува за него. Той, не, го е той не е съгласен с това. да, той не е. Той защитава, че щяло да я защитава до края, нали, да не гласува за нея. Да, имат си спора там, какво се е случило при това. Аз мисля, че те двамата го вярват това. Не знам кой от двамата не си спомня правилно или е забравил, но и двамата ми изглежда, че го вярват. Абе, помнят си го според мене, не знам. Кой лъжи спората тогава? Нещо дочух, че и 5 дни преди влизането на къща е станало това нещо. Имаше някаква такава дата или там. Споменато, но не знам кога е станало. Ми според всичко, което съм видял, може и Дани да лъже. После съм склонен той да лъже, не знам. Може и Дани да добре. Може, добре. А може и да не си спомня наистина. Ама ако се е случило наистина 5 дни преди къща нещо такова. Е, да, тогава би трябвало да помня, да. Ако наистина е толкова скоро. Може само или да го е споменала тя и просто той да не е обърнал сериозно внимание и да не е слушал в този момент, защото има. Винаги има такива моменти, дето ти правиш нещо заден човек, обаче не го слушаш. Има много моменти, в които думите точно не ги чуваш по правилния начин. Интерпретираш ги по-различно. Те имаха и други разминания там. Тя му обясняваше по телефона, когато това и тя вика не е в парка, като бяхме. Да. И то изглеждаш се едно, изобщо не може да се сети, че са били в парк. Да. Което пък да. Вече е доста по-странно, да си спомнеш целия ивент, че сте се видяли, някак сте разхожили, сте говорили. Са едно изречение окей, обаче нямам цялото представа. Такова. Като цяло на Дани грешка му беше, че е тръгнал да говори с всички. Аз това нещо не го знаех. В смисъл знаех, че е говорил с няколко човека и с другия отбор като цяло. Ама си мислих, че го е правил някакво по-така скритичко, не знам. Интересно как е пробил пред Жорката. Жорката как се надъха да играе точно с Дани? Това нямам никаква представа, не съм бил там, като се е случвало. На мен, както всички Дани дръпна, така и мене ме дръпна. Вика, ще играеш и с нас. Аз викам, кой вас? Той ми избори само хора от моя отбор. И аз казах, ми това сте от отбора ми, аз ще играя с отбора ми, така или иначе. И това беше. Да. Не е вкаран този кадър, беше в стаята и много добре си го спомням, защото и мен ме дръпна. Вербувано.
Да. А той после е... частта с гласовете и кой да гласува за кой, как да го пресметнете тия неща? Ами, за гласуването, да, първия път си бяхме говорили доста, но със сигурност, нали, гласуването ми не беше повлияние от него. Ако някой трябва да бъде набеждаван за това, че ми е казал какво да гласувам и как, е Кот Сту, защото в момента, в който слизахме по стълбите, когато Кико Маняк ни гледаше злобно, буквално злобно искаше да ни убие, разбирам го, и слизам аз и Кот Сту, той ни гледа, е така ни гледа отдолу, и Кот Сту вика, Кикоше, и аз, Кикоше, и това нещо, нали, го няма в кадър, и от тогава, нали, единия ми беше 100% Кико, и се чурех между Спащо и Алекса, и прецених да е Алекса. Просто Дани ми фърли две имена, които съвпаднаха с моите, аз какво мога да кажа, в смисъл, аз просто кимнах и това беше. Да, да. Че изглеждаше по друг начин, така е. Вече за второто гласуване, там всеки си е гласувал как си реши. То Дани го нямаше вече. А ако ти беше подхвърлил имена, които не съвпадаха с твоето, примерно Янков и Валерия? Не, няма шанс, то... Нямаш ли? Не. Ама добре, той ще излезе с тази, значи ти кажа, че играеш за отбора, са отбора играем, те, хубаво, гласуваме аз, така. В началото, преди да гласувам за Азов, когато аз си тръгнах, бях решил, че няма да гласувам за никой от нашия отбор. Обаче виждам, че на физическите битки ни трябват по-силни играчи и че Азов доста ни спъна на тая битка. И тогава си викам, Мария ми е неутрална, аз не знаех, че е била хлъзгава, това не съм го видял. Кот Сту също не вярах някой да изгони, Дан имаше тогава щит, Валерия е с Янков, няма кой да я гласува, Азов от нашия отбор ни спъва, него няма кой да го гласува. И Вики ми се стори застрашена, затова дарох плюса за Вики, минуса за Азов. И този, че това показа най-голямо влияние върху цялото гласуване. Да, защото те избраха последен да си кажеш вота. Ти да видиш, аз сега теб, ти също ти си играл за отбор инфуенсъри, а не за коалицията на инфуенсърите. Mm-hmm. Което е много различно от двете, а не изглежда така. Изглежда, че ти си един от много твърдите... Петимата там, шестимата от коалицията на Жорката и Данито. Ми то пак си беше коалиция, това, че някои хора се отделиха, защото не искахме да направим компромис, който те не го разбраха от отсреща. Съответно, това, което се говореше доста по-рано да се гласува за Кико. Кико изобщо не искаше и не вярваше на това, че, нали, може да го защитим, да направим компромис заради Азов. На мен единствено ми беше странно и сега все още ми е странно, когато гледам. Нашия отбор като коалиция беше готов да направи компромиси за тях, но не и те за нас. Да. Но това го разбирам, защото бяхме твърде много хора. Виж сега вече като коалицията, да речеме, която е под коалиция. Ма те пак всъщност, не правят компромиси. Кико, Вени и Язов, те си бяха уж, нали, в голямата коалиция, обаче тримата близнаци Янков, Ставрев и Спащо се защитиха и директно гонят Кико, да. След като вече то не е вътрешно, то за тях си е, ясно си е, че те няма да се гласуват. И като втора коалиция вътре в коалицията стана. Ма то по същия начин, ако бяха останали Кико, Азов, Венета и Ставрев, щяха да изгърмат Ставрев. Да. По същия начин. Е, сега просто... аз си го представям на гласуванията от сега нататък. Ако трябва да се стреля пак по вътрешно в отбора, Цонев и Кико пак. Защото Янков си се върна. И те няма да се изгонят взаимно. Това на всички не е ясно. И аз това също си го спомням, но пак не е вкарано в кадър. Че аз споменах на Жорката и на Дани няколко пъти. 100% ще има и вътрешно гласуване, защото няма как всеки път да е еднакво, те няколко пъти смениха, сложиха първоначално само минуси, после плюс и минус. Викам, ще дойде момент, в който или ще трябва ние да си избереме кой да си тръгне от нашия отбор, или ще имаме минус и за нашия, и за техния. И аз тъкмо съм си тръгнал и той е дошъл този момент. Бре, ние пък това изобщо не го предполагахме. Ние сме свикнали, ние за разлика от теб, ние сме изгледали всички реалити шоута, защото... Много пъти споменаха сезона на изненадите, играл съм такива игри, има и игри тип Survivor, които играя, и много добре знам там какво се случва, така че очаквал съм го. Ама не съм стигнал до там. Да, да, ето виж, тук си по-добър от нас това. Без да си гледал нито едно от тия реалити шоута, защото това никога не са го правили. Правили са го някой? Не. Да, не знам. Нещо такова. Но, да, има игри и игрите много помагат. Особено и за пъзели, и за такива неща. Аз съм се пускал на много escape room-ове, дето си трябва мислене и решаване на пъзели. И е доста еднакво.
Така е, да, то ти развива самото мисъл. Това ако са тия, всъщност малко по-старите игри, вече не знам какво ниво са, но малко по-старите, които бяха трудни, които можеш наистина да се провалиш, да умреш, да е нещо такова. Ще по едно време станаха като Assassin's Creed, където ти не можеш. Е, да, там просто си го играш, за да го минаваш и да го изживяваш уж. Да, ама без да се натоварваш. Точно така. И там не научаваш толкова много. Там научаваш, каквото и да стане, нямаш консеквенции, няма последствия за теб. Ти просто вършиш. Аз това. Даже имам и едни поредици, които бяха точно с игри за IQ и тръгваш по някакви пъзели и решаваш до момент, в който ти не забиваш и гираш в екрана 2 часа и не можеш да зацепиш каква е връзката. Да, и се бориш, и се, ручкаш, и се дразиш, обаче евентуално го минаш в повечето случаи. Тия беха яките игри. Даже имах едно време с една колежка, съм спорил, тя не даваше на децата да играят игри. Викам аз бях нали много по-добър от нея в работата. Викам аз ти неща съм ги научил от игрите. И, да, ще ми играли, не мога да го възприема. Не може, да, тя не го възприема. Това, които отричат игрите, не мога. Тя за нея, това е губене на време, седиш си пред монитора. Викам, не, мислиш такова, научаваш такива неща, и английски научаваш, аз английски съм научил там. Но не, те трябва да ходят уроци, не трябва да се отпочават. Няма игрите, имат разлика. Има едни игри, дето нищо не правиш. Такива дето ние ги играем. Има, да. Дето само там местиш пръщчето и буквално. Там според мен не научаваш кой знае колко. Те игрите по едно време така еволюирах, защото това беше, защото аз имам един приятел, който работеше при Activision и това виждането там беше, че хората, когато е трудна, се отказват. Да, идеята не е хората да се откажат, а винаги да продължават напред, да продължават да играят, си пуснат си купат новата, защото знаят, че ще стигнат до финала, което е този допамин ръша. Ма когато е много лесно, пък им писва. Не им носи удоволствието. Зависи. Има различни хора, всеки предпочита различно. Аз предпочитам да се мъча и аз също, аз да се взема някаква сцена 2 часа. Аз съдя по Monkey Island колко малко хора около мене изобщо са искали да доиграят, за да видят какво ще се случи, защото е много трудно като пъзел. И наистина около мен аз съм им дал на времето да играят Monkey Island. Те се отказват буквално след 1-2 дена, като не е за мене, защото е много трудно. И го разбирам това, че като е много трудно, не може да хване масата. Да, това го разбирам. А те искат масата, но те на лесните игри им измислят други кухички, самите ачивменти и тия неща. Ето, нали, те са милионите, непрекъснато ги дай ти, постигнах нещо. Да. И то ти го носи това се едно, си направил нещо без... Фактически нищо не си направил, но това е едната кухичка. Другата беше с тия на Дота, примерно на скиновете. Тия където играеш там са кроища, даваш ги роти, изглежда по друг начин. И едно, че изкопаха един тон пари и второ, че... Много са монетизирани игрите в днешно време. Да, тук а някой плаща ли те за тези дребните неща? Аз никога. Много плащат човек, много плащат. То точно тя... дребните неща си изкарат най-много. Дота защото тук е малко, там е малко и всеки като по едно евро ти искат за нещо там. Дота интернешналите, които това е, кажеш световното, ето веднъж се случва най-големото. Това беше най-големия награден фонд. И той се генерираше от хората. И то не е ти това да ги дариш. Най-якото. Не им даряваш пари, те ти пускаха едно компендиум, беше като едно да, като книга. Да, играл съм го. Да, и аз съм плащал за тия неща, човек. И вътре там имаш различни мисии, такива странични, различни скинове за героите ти, други. То не ти прави играта, поради че ти нямаш повече сила в играта, не ти е по-силен герой, просто изглежда по друг начин. И хората изливаха милиони, милиони, милиони. Смятай. И тия турнири бяха, колко беше? Най-голем, 20-30 милиона беше стигнал един. Да, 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 това рекорда е, реално. Някакви, да, то тогава се беше натрупал два пъти заради COVID, там беше рекорд. И вече тръгаха надолу. Та година бях на International в Дания. Ау, завиждам. Да, аз отдавна съм свирял да цъкам Дота. Аз също. И аз го направих за едно време за носталгията, когато цъках и им беше яко и не може да си позволя да отида на International. Гледам сега в Европа, викам айде. Аз пък, като се появи Дотата, вече бях голям. Да. 2002 ли се появи? 2003 ли се появи? До нали от Warcraft тръгна там и... Да, да, беше, но Warcraft играех. И аз тогава бях малък. Ама не знам на колко съм бил. Да. StarCraft 1, Warcraft, Broad War, тия ги играех, после Dota като се появи, вече май бех към края на студентството си. Е, значи си бил толкова голям, аз много по-стар от тебе съм цъкал Dota. Е, да, ама си го хванал от по-малък. Важното е да се захапиш от гимназията, от училището. В смисъл, когато сигурен. Вече, да, за мен беше късно вече. По-мъче си, бях вече в офиса, работех си, риск в рот, хващах си измамици, на другия прозорец си рефрешвах да видя новия пач на Дота, какво са да прави. Беше голяма такова краста. Сета, да. Се върна на къщата на инфлуенсерите. По-интересна е тази тема с игрите, между другото. Еми, да, бъдеш шумова си чаткаме напред-назад. Да. Битките как ти се струвах? Ами със сигурност не съм очаквал такива битки. Много ни изненараха с първата, като ни закараха на язовира. Uh-huh.
И то това малко промени, нали, виждането и за цялата игра на къщата, защото видяха, че са по-тежки физически битки, изисква се повече мислене. За предните години не знам какви са им били битките, но доколкото разбирам, са били в пъти по-малки от тези в момента. Uh-huh. Аз лично бях приятно изненадан, мене ме кефят такива, аз съм добре подготвен физически, така че не съм очаквал, нали, да имам някакви проблеми, освен с нещо с плуване, ако трябваше. Това не ме бива, няма да се отдавям. Той може Янко да теше. Янко, да, Янко. Е, той беше много се напил на предната вечер. Това сега питам, пиян ли беше предната вечер? Той ли? Да. Да, да, той беше пиян. Да. Те май всички без мене бяха пияни, не знам. Много малко хора се сдържаха да не пият. Да, че верно, за малко го удавите там. Той сам ще се удави. Ето за малко го удави Мария Джета като го. Мале, това беше пълен шок между другото. В смисъл, тя спря и не знам защо натисна гъста отново и мина през него. А буквално беше спряла няколко метри, искаше малко така да си помогне като чили, ама... Не знам. Мария е много странна личност, не да, мога да определя. Съгласен, сега като гледам още повече си таковам. Тя също беше от по-тихите, ама те могат да си мислят, че има нещо извън предаването между нея и Ставрев, което преди това си говорили, тъй като някак си не съм видял толкова комуникация между тях, пък нали се защитаваха така. До последно. Гаранция има. Те са били зал на Сървайър 2-та, когато си... Да, това ми е ясно. Там знам, че един я изпържи от другия, но сега като влизат пак в друго предаване заедно и един път се такова няма, да, и този път ще играме заедно. Да, то няма значение, че един я изпържи от другия. Важното е, че се наистина идват от едно предаване. Това винаги те свързва. То даже, то е повече от познанство. То е едно такова, като си минал през едно такова голямо приключение. Да, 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 разбирам ги. Аз преди да бях влязъл, не знаех какво ще е. Наистина уникално изживяване и си един път. Да, точно така. Да. И това ме изненада. То няма кадри между тях как са си говорили, освен как се портят реално и някакси връзката ми се губи между тях, обаче я има. Връзката? Тях главно тренираше през повечето време. Мария? Да. Ми се пече май от време, вижда наше звонга отвънка. Това е отвънка, със сигурност това. Когато ти си го усети, сега си вече в къщата, всъщност това как ви свързва самия факт, само че сте били на това място. Да, когато да, е едно такова приключение, с което отиш на другия край на света и там изерствате всичките тия гадости, и като свърши сте един вид ветерани от войната, му викаме ние на това. По този начин се усещате един друг и като разберете, че някъде ще отивате двама пак, те са разбрали. О, със сигурност. И се виждат, а да не говорим, че Survivor той е такъв тип игра, където е гласуване и схеми. Така работи се, да. И при тях беше така. Тоест те вече са наясно с гласуването и схемите, веднага идват и се разбират. Това няма как да се случи по друг начин. Не е вътре. Но да, определено игрите бяха интересни. Имаше и някои не толкова интересни, като тая, от която отпаднах. Най-тъпта. Кои други игри? То други не е имало, кой знае колко. Това така, също че... така, по принцип не. Ама те откъде знаят? Те Павел Колев и Цака, те не са много опитни. Това по принцип е немислима игра за отпадане. Да, да зависиш от друг и така нататък. Би да, трябва... това най-много се издазни, да, както споменах. Да, да, искаха го губех да беше от себе си. Да. Това е гадното, затова на игри на отпадане залага само на твоите умения. И реално тази игра, която аз успях да се спася там с събирането на чифтове двойки, тя също не беше кой знае колко интересна. По-интересна беше пъзела с думите. Спасение дето е. Да, това е. Сега за напред предстои да видим тази, която беше последната с АТВ-тата, също беше доста интересна. Да, тя макаронската игра, викаме. Да. Тя беше тип като първата. А, и тази с държането сега. Тя беше най-последна, дето държат една пръчка. И беше много странно, че нали не отпадна, пък отива в тъмницата за какво? Не се ли губеш от игрите уж? Малко така сами си... Те тук правилата са... Как те си ги измислят общо взето? Всеки път различни. Да. Уж да. От битка се отпада, после от битка отиваш в тъмницата. Ти какво да си мислиш? Какво мислиш по въпроса? Еми не ме изкефи общо взето това. Да. Трябваше директно да си отпадне. Mm-hmm. Сега ясно е, че някои, които имат повече сила в ръцете, ще им е по-лесно, ама това е играта. Да. Така. Все едно аз сега да кажа, те в чата ми бяха писали, що за тебе нямаш още един шанс. Аз викам колко шансове, хора. Те не вярваха, че съм отпаднал. Мислиха си, че ще ме върнат някакво тайно, ще има някаква мисия да ме върнат. Викам, не, това е, отпадам. И сега, нали, Вики отпада от игра от елиминационна игра и пък отива в тъмницата. Някакво няма връзка в това нещо. Те тук, значи в нормално реалити шоу, защото така, че не си гледал, там е, има цикъл. То, примерно, сега ще го кажа за игра има понеделник, се играе три племена, играят битка. Първото отива на резиденция, яде и пие, второто е на стопанство, копа, яде леща, третите живеят на плажа и не ядат нищо. Втория ден играете, капитаните отиват, се бият един с друг и те или ще спечелят пари, или ще спечелят нещо за себе си там.
не, какво беше? Или предимство за пленето. Там е, това е втория ден. Това се върне. Третия ден пак трите плена. Пак се бият. Едното отива, едното печели, второ място и то се спася. Третото отива на елиминация. Номинират си двама човека. Четвъртия ден, другите две племена са спечели предния ден. Едно срещу друго, пак едните губят, номинират си двама човека. Пети ден, тия четирима номинирани се бият един срещу друг. Това беше оригинал. Това е един цикъл. Значи реалити шоуто обикновено така се построени. И това се повтаря до средата, където вече се сменя с нещо по-различно. И там ги знаеш правилата. А игри на волята беше лош пример, защото и те починаха да си измислят какви ли глупости, ние постоянно ги товариме. Но цикъла трябва да се повтаря, за да поддържа интерес. Точно това, което теб те е издразнило, е това, че няма адекватен цикъл, който... Да, тук няма нищо такова. Тук една седмица гласува, една седмица игра след нея гласува, една седмица гласуваш за другото, други отбор. На днешна дата зрителите изобщо не ги интересува, ще има гласуване, ще има игра или какво ще да е, защото те не знаят какво да очакват. Сега ще отпадне някой, няма да отпадне. Малко и това има вина, че реално Хемс има гласуване, пък има игри, защото го превърнаха в малко по... различен вид, нали, самото предаване. Но те направиха някакъв хибрид от два варианта. Да. Точно това и мисля, че по-скоро публиката това много не ги изкефи. Ама виж колко пък гледания има. За не е като да се гледа по-малко. Гледа се повече от миналата година. Нищо се оплакват долу. Май не ги тия, че се оплакват. Ми, то може би се гледа, защото в момента са... Миналата година имаше хора, наистина, които са си популярни, но не бяха чак толкова вайрал. Докато в момента интернет е още по-развит и с това, че да, с Валерия и там още други хора, които докарахме още куп хора в самите епизоди. И това също допринася. Миналата година не знам кой е бил, нали, освен Кумбата, толкова вау, като... Той не беше преди това. А, беше си, той си гърмеше в TikTok. Да, беше, но не беше, да, не беше на твоето ниво, така да го кажем от към аудитория, не е изобщо на нивото на Валерия или на тези телевизионните. А, да. Това също оказва влияние. А и в момента, нали, много хубави драми се заформят с това, с отношенията между Янков и Валерия, Дани там с... Не знам кой имаше, не знам вие ли го бяхте правили това с любовния щрилник подкаст. Да. Някъде бях гледал, то стана май петлъгълник. Кой е петия човек, я кажа? Дани, Веси, Валерия, и Янков и Вики. Да, е Викито. Петя, обаче Вики сега си тръгна пък. Чакай и Жорката даш му не искаме, шестъгълник, да. Имаше много едити как Жорката стана там Веси, като я полази паяка. Той такъв пълен шок край сега, видя паяк ще отпадне. Да. А ти какво мисли, ти вътре виждаш ли ги тия неща? Мисля, то няма как да си ги виждава. Е, то какво да видя, то Жорката беше в тъмницата, после се разменихме, бил съм един ден и половина с него, с Дани почти не съм бил, те с Веси вътре са си комуникирали. Това, което беше между Вики и Дани, мисля, че беше истинско, ама било истинско, докато Вики не е почнала да усеща някакви работи. Да. И оттам вече всичко заминава. Единствено тя си го продължава стратегически, което лично аз не бих направил, нали, там да се целува с него и така нататък, само заради едната стратегия да не ме изгонят. Предпочитам да ме изгонят, ама не и, нали, да... Ако някой не ми е приятен, да го правя това нещо с него. Според мен не е, все пак и е приятно. Е, да, било е приятно, но... ама... Просто тя вече го е оплакала. Нали, ако като малко... Минало е то, случило се, да, да си го докарам до края. Той се е умрял, къде се върна от войната? Да, това да, като да. Ние дето каза, че е умрял, тя вече, нали, вдовица оплакала го, почва да мисли за нови мъже и оп, той се връща с един крак и вика, тук съм. Продължава си, и тя вече не го иска и не го усеща. Като спартанските жени, смисъл, да. Не се връща ли се, върни се на щит, смисъл, умрял и той вече се върна жив и... Да, ще видим, да, според мен сега там, ако няма пъзела, някаква физическа игра, може тя да отпадне първа. Аз доста нацених, между другото, някои играчи. Мислех си Дани за доста по-силен играч. Вики и Мария също, пък не мисля, че са изпъкнали, нали, кой знае колко физически... Да, Мария сигурно се е праскала колко е била добра в Survivor и е объркала. Ми... Защото там много стигна. Не знам. Далече. Ама за нас беше слаба, за нас зрителите, просто стигна много далече. Ми от жените най-силно ми се струва Валерия, от мъжете Жоро и Янков Валерия, и Ставрев. Валерия и на нас зрителите май не изглежда най-силна. Да, тя някакси много... Това, че се държи така и характер, нали, малко по-особен, не значи, че е тъпа, напротив, интелигентно момиче. Да, никой не казва, че е тъпа. Много хора го казват, аз тук колко пъти казвам интелигентна и те всички, о, да, къде е интелигентна, тук трябва пак си я заслужа. Виж ли коментарите от Ергена? Има коментари, но... Аз коментарите не ги говоря. Да, аз съм на нея, че коментарите просто масово с хора, които не са запознати, просто отиват и да плюят. Има и наистина коментари, които са като градивна критика, обаче повечето хейтерски коментари са тотални безмислици.
Да, така. Мен за Валерия много са ме хапали, понеже аз с Ергена обяснявах, че тя е интелигентна. Тя хапа, защото си я знае просто как да си го направи, да си дръпне гледанията по възможности и така нататък. Там не знам колко е било, не знам дали имало сценарии такива неща, но... Как да няма? За кое? За Ергена? Да. Не е баш, не работи там с Ергена. Има нещо, защото... Виж, или Ергена не е адекватен, или има нещо. Да, и двете. Нещо такова. Ергена просто си гледа за неговото си, а докато самите продуценти те искат нещо друго да се случи, но те нямат право да му кажат от формата работи, че той е главният шеф и те нямат право това да го променят. И те се опитват да изманипулират самия Ерген, опитват се да изманипулират и самите жени да направят това, което искат. И така работи. Много сложно работи там. Да, но за Ергена не съм обяснявал, че ми е покемон, защото аз не я познах тогава. Просто я защитах. Тя там се излагаше яко. Чак па яко. А Мария не беше сървайвер. Мария печелеше битки сървайвер. Ти забрал, тя доста печелеше даже битки сървайвер. Доста, ама аз и тогава не я броих за силна. Аз я броях. Помня, че ме изненада тогава. Даже стисках палци да почелем, но тя просто отказва за вас. Аз видях само Ставрев как е отпаднал. Това беше единствения кадър, който ми излизал в интернет. Не, на някои битки аз виках също за Мария. Да, тя беше забавна там. Добре, я кажи с кой ти беше най-яко вътре? С кой ти беше наистина най-близък до тебе? Най-близък до мен. Да, най-яко да си говорите. Ми Вени. То Звенета. Само с нея най-свободно съм си говорил. Сме си говорили лични неща в тъмницата, но тия неща не са излъчени. А преди тъмницата? В смисъл, тя ли пак ти беше вътре в къщата? Тя се опита, нали, в последните дни така доста протегна ръка към мен и, нали, ме отпусна и си говорих доста по-свободно с нея. Преди това. То аз главно съм слушал, повече съм си говорил с Кико и с Азов някакви по-такива неща, но най-забавно като че ли с Кико, той говореше най-много простоти от забавните му вицове. Сега интелигентен е, не го обиждам, наистина е много начетен човек. Кажи някой вид на Кико вицове. Не знам. Мога да ти кажа друг вид, който ми хрумва сега, ама не знам дали е... То не е, даже не знам, то не е вид, не знам какво се води. Не знам. Кажи, да. Коя е най-добрата парзалка за деца? Коя? Грудто ти. Това е яко вице това. Е, такива вицове разправяш. Дива се възмути. Грудто ли? Да, нататък. Да, това е много Янков. Янков и неговите мускетари. Еми... Как ги виждаш тях? Дразниха ли те с цялото им... Не са ме дразнали изобщо. Те си правят тяхното си. Аз не мога така. Смисъл, пред моята си камера бих се излагал така, но в предаване или някъде другаде много трудно бих стигнал до такъв етап. Може би ако бях прекарал още един месец там. Това, което направиха за цигарата с Валерия с плюнето в устата, още тогава на мене направо щях да се изповръщам. Липса този кадър също, защото една толкова беше от мене реално. Падна ми до лаката някъде на парапета, просто пълен ужас. Не става гадно всеки път, като си го представя. Да, това е много гадно. На камерата не изглеждаше толкова гадно, на живо беше по-гадно, повярвайте ми. Да. Спасчо, аз го видях още в началото, нали, че поддържава на Янков и не съм се изненадал от това, че си е дружил с него. Видях, че и Ставрев се лепна там. На мен ми е окей, нека си има и такива персонажи, то няма как всички да сме затворени. Естествено. Правиха си, в който си правиха те, забавляваха си се хората, кой както иска си го приема, нямал съм нищо против тях в къщата, както извън нея. Единствено ми направи впечатление Ставрев, дето беше коментирал по синхрони, че сме си говорили с него за игри, за някакви такива прости. Само като буквално да сме провели някакъв разговор 5 минути в Ардестаят и през другото време нищо такова не сме си говорили. Беше просто оправданието да ме номинират. То се видя, че 3 епизода по-рано продължават да си ме коментират, че искат да ме гонят. Те си почеха реално директно по силните. Почеха си там Георги, Вес си я изгониха, защото предателка. После Дани, после мене. Директно си ни пукаха силните. Да. Единствено Валерия не са, защото то не се и очаква да се гласува за нея. Значи тактиката да си слаб и да си приятел на всички каткосто важи. Ми до някакъв етап, до който не отпадне от някоя игра евентуално, защото в игрите със сигурност има по-малък шанс. Да, ама напоследък вече не отпадаш и от игри. няма откуда да отпаднеш. Да, между другото, тогава на тая последната съдържанието, кой отпадна. Да, Вики отпадна, аз се изненадах. Очаквах Коцто да
падне първи на той тая. Той там дори жорката за малко да изгърми. Той, той е много лош захват беше да, направил. Тя е той си беше чупил китката да, и да. Това... Чакаше бързо някой да падне, за да фърли. Да, Вики да, да. И Жорето бях с лош захват, то някой даже го спомена там. Изненадах се там, че Дани спечели, между другото, но очаквах да е той. Мислих си, че или Георги, или... Да, също само Георги. Или това, или Емо. Да. Той я му го дисквалифицираха за нещо. Да, защото не е разбрал. И беше фанал на по-задното. Това също, в този случай, ако беше дисквалифициран първи, какво? Просто може да не е разбрал. Ако беше... Пак такава игра, която с въжетата. Смисъл някой може без диска да не е разбрал, както в този случай. Айде. Прав си, ако беше дисквалифициран първи, трябваше да отиде в тъмницата. Ми щеш, ма ти представиш, че ще да я разгуби. Той да, е по-голям от нея. Да влезе вътре, според мен. Не виждам аз как ще го вкарат вътре в тази тъмница. Кой те дразнеше? Кой беше, кой е най-детни текев като човек, като в смисъл да ти е приятел? Ми не съм опознал никой толкова много, но като хора, които ми се струваха по-дръпнати като цяло, единия беше Цонев, но... В момента виждам, нали, че той главно си го е карал на... Всъщност не го е карал баш на забавление, защото от него разбрах, че сега от последния епизод, че той е почнал реално коалиция там с някакви надписи. Mm-hmm. Поне според него. Да, поне според него, въпреки че Кико, нали, казва, че той го е направил там с... Всички, на момента, всички, дето го... Всички си приписват славата. Да, да, да. Така ми се струваше, но каза се, нали, пич извън предаването. Вътре не съм ги опознал толкова много. От нашия отбор... не знам. Антонио ми се струваше доста избухлив, което негов си е характер, но мен лично такива неща много не ме кефят, защото твърде първично ми е това нещо и особено за човек, който вече се смята, че е по-зрял. Да, но виждаме сега и Емо е така, нали, не му няма какво да му кажа, това каже ли му го, нали, нещо на контра, по-добре да си замълча, че да, ще ям шамари като спас. Приямо е наполовина, как да го кажа. Профил. Той си решава кога половина, да си избухне. Наполовина профил е при него. В смисъл то осъзнава какво. При Антонио е наистина натурално и той е жечно базабите, който е гол на Мекев. Емо си го решава. Той е такъв персонаж, Емил Каменов е това. Той не е, че е, нали, тотално различен извън камера. Не е. Но той е достатъчно интелигентен да ги върти тези неща. Да, и там и Антонио беше, нали, направил изказвания от това, че никой не го е аплодирал там, като е загубил и такова нещо. То, да. Реално повечето бяхме неутрални и двамата бяха от нашия отбор. Никой не е бил, нали, чак така заинтересован кой ще гласуваме и какво ще се случва. И на повечето беше, който и да отпадне, ще е горе-долу окей, нали? Да. Не сме имали някакви очаквания. И да, ако не се беше ядосал толкова много, може да бие Язов, между другото. Видяхме, че Язов му беше доста трудно с напипванията, много се изнерви, почва да бърка в едни същи кутии. Доста можеше да си оплеска нещата. Антонио го приема лично. Защото... Той много лично го прие. В главата на Антонио всичко се върти около Антонио. Той не може да си представи как така той играе срещу някой и няма да го подкрепя. Значи това е нападение срещу него. Това, да, имаше си хора, които си пляскаха за него, имаше си хора, които за Азов, повечето обаче бяхме неутрални. Да, това, че на вас не ви пука, не съществува в неговата глава. Да. Ако не сте за него, сте против него. Да. Така го вижда той. Е странен. Също не е странен. Доста хора има така. Егоцентрични хора се нарича това. Янков и Валерия, това истинско ли беше? Ами, така, мене много ме изненада, че реално не са се познавали от преди това. Знаех, че е имало някакви отношения между Кумбата и Валерия. И от тогава, нали, в нашата компания, например, не е приятел, ако някой нещо имал с някое момиче, не е окей друг наш приятел да се занимава с нея. И затова си виках, най-вероятно и при Янков ще е така, нали, няма да има нищо, просто... Казват, че не се познават, но най-вероятно се познават по някакъв начин. Те са се знаели само. И Валерия беше казала, нали, че нищо не може да се получи. Мислих си, че Янков е напълно окей с това. Изобщо няма да се опитва, въпреки че то когато се влюбиш в някой, то не пита. И малко или много тя Валерия с това, че си е кликнала с тях тримата и, нали, позволява малко повече на Янков. То е ясно, смисъл, душичка си е, не е някакъв... гаден характер Янков. Мене много хубаво впечатление ми направи извън къщата. Въпреки че там показваше главно лигави части, извън къща е много сериозен човек. Та... Изненадах се, че той се е влюбил. И после обаче не се изненадах от това, че Валерия му напомни, че са само приятели. И... Не знам какво ще се случи до края, обаче... Мисля, че ще са във връжда до края. По някакъв начин. Или ще са на етапи, както Вики и Дани.
Да, между Вики и Дани, сега Вики докато е в тъмницата, най-вероятно всичко приключва. Па и Вики не вярвам да излезе оттам, не знам. Да, ти каза вече, че очакваш да печели тя игри. Да, а Валерия, значи според теб не го харесва, наистина тя само френдзон. Тя си го харесва като приятел, тя си каза, по-особен характер си е, разбирам я, наистина тя си има със сигурност куп мъжко внимание, красиво момиче и докато тя не си усети да си кликне наистина не по този начин, който с тях приятелския, така че тя да се влюби, тогава ще, нали, може би ще се получи, ако съответно и другия човек отстрани има същите намерения към нея. Сега друг е въпросът вече с тия неща, които излязоха наяве и това с Дани много ме шокира. Да. Направо реакцията ми беше един път на лайфа, когато реагирах. Разбирам го Янков, стара му тъпо, въпреки че доколкото виждам той това нещо го е превъзмогнал. И макар и да му е било гадно, излязоха някакви ликове в TikTok, че в момента тотално са приключили, нали, отношения. А те май имаха след, шо ли? Поне аз от тяхните сторита... Ама те сторитата им пак са, бяха като това, което гледаме и вътре. Според мен, са дали са дали, да, според мен по-скоро са се прикривали и не знам, мисля си, че Валерия тук може да си е мислила, че реално ако показва, че наистина са заедно и ако тя не е била сигурна, че иска да са заедно напълно, какво ще стане, ако, нали, в един момент просто приключи, нали, това нещо и той и така е станал сега. Постове са си изстрили, дори имаха там доста общи, които бяха гръмнали и може би заради това не е искала, нали, да му дава толкова много надежди, защото е знаела, че няма да се получат нещата и не е искала после да има, нали, хейти към двамата или да има виновен в ситуацията. Не мисля, че има виновен в ситуацията, защото това са си нормални неща, които се случват. Един харесва друг и просто не са се получили нещата. Там е, че това, което на мен лично в момента, например, не ми харесва, е, че те си прекратили тотално отношенията заради това, че един е бил влюбен. Uh-huh. И то нормално, в смисъл, повечето пъти става така. Когато един е влюбен в другия и се прекратят отношения, после приятелството просто не върви. Ето, как да стане? Той влюбения трябва да спре да е влюбен, иначе как ще стане това приятелство? Да, абе остават обаче има караници, после някакви ревности, ако другия си хване половинка. И в случая най-вероятно това е било най-правилното решение, но всички знам, че те бяха двамата като двойка любимци на публиката. Те още и това също в момента да има такива коментари, ох, аз заради тях вярвах в любовта и така нататък. Точно само, заради че тях, той любов не е имал от едната страна. Точно имало е нещо, със сигурност, нали, го е усетила по-близък, но заради държанието му, заради това, че е забавен, визуално не знам колко го е харесала, но мисля си, че на Валерия момчета са друг тип. Не съм и очаквал и Дани, всъщност това, нали? Да, Дани ми е пълно очакван, нали, от Янков. Янков ми изглежда пък горе-долу като нещо подобно, дето от тя. А не мисля, че може и само заради кумбата, да? Ти каза, че тя е имала нещо с кумбата. Ако това нещо с кумбата е било по-сериозно, то малко отива, да, на това, което, значи, ти каза между приятели. От разговора, който бяха в басейна, не в басейна, дето попиваха там водата с мопа, да. Това, което разбрах от този разговор аз, че кумбата е искал да има сериозни отношения с нея, не са се получили нещата. Дани е искал да има сериозни отношения, не са се получили нещата. И Дани го предупреди, че е по същия начин и с него и той каза, знам, братле. Когато ставаше дума, че си искали да играят сериозен матч, нали, и кумбата и Дани. Аз Дани му отворя очите, колкото е болезнено, да, да е, гадно да е, трябва да бъде... Това разбрах аз от този разговор. Да. Значи аз съм бил много прав в началото, като ги бях надушил. Че точно кумбата е пречката и сега Дани като се намесва с неговата история и Янков. Ми, да, ако бях на Янков на място, изобщо нямаше смисъл да се опитвам, нали, по-скоро щяхме да си караме на приятелски отношения, поне... Да си остане това, което си е, защото в момент по-добре нещо, отколкото нищо. Ама Янков си е женкар и сега му се лепва в... Ами аз сега гледам в Инстаграм, да, качва сторита оня ден с две жени, вчера с една жена. Така, и му се лепва в къщата на инфлуенсърите, една от най-секси ергенките в последния сезон. Ай сега, ако няма да се пробва... И то млада, нали? Да, няма да се пробва, да се пробва естествено. Като него, да, ама пък е това с кумбата много гадно. Защото това трябва да както е много голяма спирачка, то случай епизоди... спирачка за нея, а не то за него. То няколко епизода беше, няколко дни беше спирачка. Беше, те от начало наистина не си, да, даваха. Да, прав си, после се влюби и стана тегаво. Да. Стана тегаво и, нали, каква казах, базикаха, че това е къща на баджанаците, ако излезе още някоя истина. Просто. Ама те не са и малко и в момента. Еми да. Не, това е тук.
кои? Той Янгов не е, само Дани, кумбата не е вътре. Валерия... Той Коцето тогава май беше пил, че има, имал някакви отношения или не беше? Валерия от всички къщи... Коцето с кой? Да, Коцето беше май вдигнал, не си спомням. С някой от предните сезона. Да. Да. Да, да. Без кой може? А Валерия от всички къщи има над 3 човека. Аз не знам. Гош. Не знам, с Гош не. Може, да е чуш си го пази, ама... Не, не, с Гош абсурд. Не знам, или Котарачото. Да, по-скоро там или първия, или от първия сезон на Тат Столнер, онова приятелче, не го помня как се казва. Или Котарачото, да. По-скоро от първия сезон, он е русички. Да, аз първи... Как? Николас. Първи сезон знам само да. Николас и Ева. Еми точно Николас май. Може и той да е с Коцото. Може, не знам. Те нали са различни видове гелове там, не ги разбирам аз нещата. Е, аз ако бях на Коцото на място, сигурно Николас щях да ударя. Е, не, не, Коцото каза, каза, че той обича да го удрят. Да, вместо Котарачото. Така ли каза Коцото? Да, да, значи да е Котарачото. Не е Котарачото, Котарачото също обича да го удрят. Да. Добре. Не му даваш, а удари Коцето. Спира. О, ти ме удали си. Един път ми се разсърди. Нямам, и с мъж не може. Точка. Да. Васе, да те питаме... Да те питаме за любима книга. Да посъветваш твоите зрители, твоите приятели. Имаш ли? За любима книга? Да. О, аз повече чета в интернет, отколкото книги. Любима книга нямам, но моята определено ще има интересна, ако искат да разберат повече за мен. Твоята как се казва? Светлината за цянката. Къде могат да я намерят? Навсякъде, в интернет и мисля, че повечето големи книжарници в България, ако не са си изчерпали, защото са към края си. Това е биографична книга? Не. Да, биографична така книга. Така ли? Да. Е, мисля, тян за Шанк, той е Шадъл Хекс, не го ли хващаш? Общо, взето там има отговори за целия ми живот, на които не съм отговарял, защото нали, във визитката казвам, не съм живял почти с родителите си и така нататък. Тия неща не съм ги коментирал никога в интернет и просто реших да го направя под формата на книга. Как и ти раждаш си... направо? 2 или 3 хиляди, не си спомня, можеш и по... Да. Нещо такова. Ти кога е пусна? Миналата година? По-миналата година. По-миналата. Браво, бе. Супер. О, ти на колко години беше? 25. На 25 биографична книга. Браво, е. Това е... Не, аз това е като хвалба го пращу. Ти имаш какво да напишеш в нея. Тоест ти на 25 години имаш какво да напишеш за книга. Даже доста неща бяха орязани. Просто много материал наистина. Една година труд беше по тая книга. Редакторите ли? Кое? Или ти ги оряза? Заедно просто. Заедно. Оставили сме най-интересното, че те са супер леко. За един ден можеш да я прочетеш. В началото или... Друга да го коментирах, че интерактивна има момента, в който четеш QR кодове, с които сканираш и виждаш някакви моменти от този етап от живота ми. Има снимки, които не съм ги показвал никъде в интернет от детството ми и така нататък. Ли, направили ли с Egmont? Не, с Selfmade. С Selfmade. Добре. Те са правили на Николета Лозанова и на Иван и Андрей. Това са. И аз бях последния. Добре. Браво. Любим сериал или филм да кажеш? Имам 3 любими филма, сериали не съм сигурен, по принцип най-често гледам романтични филми. Тогава дай филмите, 3-те любими филми. Аз преди теб, да. Тетрадката и I Origins. Нито и 3-те са романтични и с... А, така да. Не е гледал той, той не е гледал. I Origins го знам. Как завършва тетрадката? Идея си нямам. Значи, не си спомням как бяха отношенията по-рано. Но мъж, който се влюбва в жена и прави всичко за нея, накрая завършваш, че тя има тая болест, която се забравяше. Алцхаймер ли беше? Не съм сигурен. И той всяка вечер седи и разказва историята на двама влюбени, а това е тяхната история. Това е тетрадката? Да, това е тетрадката. Fire Origins се разказва... Там се преражаха и с очите. Това да, беше, това беше с очите. Аз преди теб е за човек, който е инвалид и една жена, която... няма пари, там не си спомням за какво беше, отива и му слугува и тя му показва, че реално има смисъл в живота за него, само че той не иска тя нали така да се закачи за него и той да е пречка. И накрая на филма завършва тъжно, защото той решава да се приспи и оставил една бележка, в която след като тя прочита, трябва да е... Да, той е милионер, между другото, забравих да вметна.
Той преписва абсолютно всичко, защото вижда, че тя заслужава и казва на нея мечтата и беше май да отиде в Париж или нещо такова и казва сега трябва си на бележката, еди къде си, с еди каква си гледка и така завършва филма и тя е на дадената сцена. Тя е там. Да. А, тя е там все пак. Да. Ама ще я кажа, че и трите са един вид тъжни, ама тогава вече това не е тъжно. Еми, някакъв вид да. Да, да, да. Що е Origins също беше един вид, това малко не споделя любов, а е Origins. Там не си спомням как точно беше, спомням се не това с прераждането, но него съм го гледал първи като че ли. Там беше, че някакъв там главният герой се беше влюбил, беше си намерил перфектната жена. Ай, тя умря. И тя умря. И я търсеше по очите, защото тя вярваше в прераждането. И че солните души ще намерят винаги. Този филм съм го гледал. Точно, да, тя му беше казал нещо за очите, там намериха нея толкова. И той филм накрая завършваше как я вижда, нали, с очите на другото момиче. Но беше като малко детенце природена. Тя беше, да, и то отиде до Индия там да... Да, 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 на един билборд. Точно. Сетих се. Да, то между другото Вики ми го даде този филм да го гледа. Знаеш, на нея много и беше харесал. Да, с тия съм си ги гледал сами и съм и направи така по впечатление. Шадъл Хекс, откъде дойде? Как го измисля? Ами, първоначално беше по съвсем друг начин, понеже в една игра Майнкрафт, за да имаш даден скин, ти трябваше да имаш купена играта, съответно ти си купуваш името и на него му слагаш скин. Обаче тогава бях малък и нямаш как да дам пари за игра. И реших да пиратствам от интернет и взех някакво скинче там по някакво име и бяхме две момчета в канала ми, аз и още един, който ми беше най-добрият приятел и канала се казваше Sublime Serious. Обаче в последствие той се отказва от това нещо, защото видя, че първо, че не си изкарват пари, не вървеше кой знае колко добре. Бяхме лапета и некомпетентни на тая тема. Впоследствие, като се отдели, реших да си сменя името, понеже не вървеше, нали, да съм все още с неговото име и реших да си направя нещо собствено. И винаги съм харесвал, когато съм играл някакви такива MMORPG-та, да играя от хордите, от тъмната страна и като цяло нещо с тъмна магия. Оттам дойде Shadow, пък обикновено, в смисъл превода буквално на Хекс е тъмна магия. И просто го съчетах Shadow Hex, а хиксовете са от любимия ми ютубър тогава, Sly Foxhound. Той започваше с голям и малък хикс, обаче това ми се струваше нисходително и аз ги обърнах с малък и голям хикс нагоре. И така стана името. Въпреки, че ако можех да върна времето, щях да си използвам моето име, а не никнейм. Защото в момента ми е малко странно и някой да ме спре Shadow-ле. Да. Въпреки, че сега докато идвах тук по пътя, нали, едно момче ми вика здрасти Васе, какво стана, нали, така разпознаме. Повечето, които са поодраснали, вече си ме знаят като Васил, но тия, които все още и така са по-запалени фенове, Shadow-ле. Сега от къщата си Васил, там си беше Васе. Отначало се опитваха ти бърка името, какво беше Shadow-ле, Хикса. много изсипваха за това, как може да не ти знае, бе, толкова ли е трудно, буквално, нали, нещо елементарно. Да, това беше забавно. И беше много забавно, като го слушах това. Имаш ли ти, също не мож... имаш ли любима игра, бе? Чакай, те питам. Любима игра GTA. Тук ме ударя. И на мен това е любимата игра. И той канал ми е базиран на това. От както излязла играта, от тогава ми тръгна канала и от тогава я снимам. Аз пък точно премалко, като каза, че тези игри, дето никога не си наказван, ги скипват. И аз точно си викам, боже, любимата ми е GTA, дето никога не съм наказван. За нищо. Тя е много трудна игра, ако искаш да ги минаеш всичките, защото тя не е лесна. Еми да, ама тя се играе по друг начин. Не, може си играеш и месеци, може си правиш каквото си. Да, можеш да правиш буквално каквото искаш. Обаче ние сме малко по-потни, както се вика на някои неща и наистина мога да те вкарам в нещо, дето да не излезеш няколко дни. Аз някой път решавам, примерно само голф да игра 2-3 седмици само гол в GTA. После нещо. Говоря за съвсем различни неща. Да, това си е. Не, предполагам, аз не съм геймър. Да, той това е да ти го обяснява друго, но то дори основните мисии. Аз помня на Vice City имаше едно основно малко хеликоптер, че фин строеш човек. Същото. Колко часове съм го играл. Не мисля, че има човек, който да го е first try на това. На Vice City му бях отключил всичките вази скритите, дето трябваше да ги търсиш. Там беше. Има едни артефакт, че да ги намираш в задните дворове, така и на всеки 10 ти отключва нова екстра. Какви екстри? Значи и вие не знаете всичко, което има. Значи, по... Бил съм твърде малък тогава. Голям специалист по това. Еми добре, аз ви казвам, в смисъл на вазите не са същите за вазите. Те са 100 вази. На 90-та аз бях стигнал до 93-та. Само 7 вази ми останаха в цялото вазите. На всеки 10 ти отключва нова екстра. На 93-та ми беше отворил... Тогава беше, в смисъл, то беше много давна.
Това е 2003-та, 2004-та. На 93-та, на 90-та ми беше отключил хеликоптера с, във вода. Виси, аз мога да те впечатля с нещо. Играл си играта, имаш ли оригиналните дискове с опаковката, дето се разгъва? Не, аз винаги съм... Аз ходих на Славейков и там... А, компютърни зали. Не, бе, на Славейков за 10 лева ти правиха принт тогава. Не, защото аз имам оригиналното копие, дето се разгъва като акордеон и... Не, не, не. Е много яко запазено от тогава. Подарък ми е от компютърна зала, която е затворила тук и така намазах. Не, ние от Славейко купувахме, помня го ясно. Там бяха от тя, де трябваше да ги кракваш после. Да, да, да. А иначе сега интересно е, че нали GTA 6, която ще излиза, реално е базирана на Vice City. О, кеф. Vice City всъщност е най-добрата от всички, макар че и следващите са много яки. Не, тя сега следваща надгража Vice City, да, да, дето всъщност... Vice City е направи промяната, да. Преди това, да, беше по-различно. Много съм по... Добре, ако махнеш GTA и друга игра? Друга игра, ми... То аз вече не играя игрите, нали, с цел да си губя времето и да така просто да играя. По-скоро си го приемам по-професионално и се играя буквално само когато работя, не седя така да играя, защото нямам и много време покрай ангажиментите, но... Назад във времето някой, когато спомняш така с добро си... Ми аз Dota най-много съм играл и CS. CS кой... по-малко, Dota най-много съм играл. Кой герой? Кой герой? Кой ти беше любимия, нали, позиция и всичко? Позиция, тогава не съм играл чак толкова с ранкет игри, но като че ли джунгъл ми беше любимата позиция, но не ми беше най-добрата. Легион Командър и кой? Пучмакът беше много, то сега има и доста други герои. Да, те са много, аз сега като бях направил... И снайпера много съм го цъкал, защото някакъв мъничък такъв лази там и стреля от 15 км. И те дразни там сега, нали му вкараха... Има такива 3, дето да си избираш всеки път някакви различни... Да, някакви талант, не знам даже какво е талант, май. Нещо странно. Отдавна не съм влизал, ама ей сега съм поканен на Китодар на Dota 2 Masters в НДК на шоу матч. Ще ходя да си излагам, трябва вляза да потренирам малко. Също кой ще играеш? Ми не знам. Това вече не знам. Знам, че кумбата ще бъде там най-вероятно. Защото беше качил нещо. Играе Dota и се познава с Китодар, може също него те пуснат. Алек. Защо Алек? Знаеш ли забавно? Ми, ще го видим. Да, това, добре, хора, би го гледал. Трябва да приключваме. Така е. Мисля, че му направим блиц, бе. Ай му направим един блиц. Да, тия дето ги правим по принцип за BTV, ма е са. Ай, дай, първия е извън BTV, на който ги правим. И тъй като не сме подготвени, ще направим блица на острова, пък от следващия път ще си измислим за къща на къщата. Той си е готен. Давай сега бързо отговаря, без да се замисляш. Как са ти трите имена? Васил Станков Калинчев. Това зодия си? Козирог. Какво обичаш повече? Слънцето или луната? Слънцето. Добре, планината или морето? Море. Хотел или палатка? Палатка. Браво. Кой ти беше най-истински в къщата и пред камери, и зад камери? Всъщност вие там сте на всяка пред камери. Кой ти беше най-истински? Кой ти сега като го гледаш пак ти се струва истински? Янков. Янков. Кой ти беше най-фалшив? Който от тогава може да ти се струва един, сега друг? Ми Дани. Дани ли? Да, то го казвам. Добре. Финално. Ако имаш право да пратиш един в тъмниците, никога повече да не излиза. Една, в смисъл, те са три жени. Една, с която да правиш секс само за един път. И една, за която се ожениш, трябва да ни ги наредиш. Това са Веси, Валерия, Викто. Трите въта, трите въта. Едната от тия в тъмниците и никога повече не са... Да, не излиза. Крум там я... Кой ще иска да направи? Кой ще иска да направи? Цял живот. Една с която да правиш секс само и една, за един път. С която да се ожениш. И една за която да се ожениш. Ми се оженя за Веси, един път с Валерия и Вики в тъмницата. Добре. Замина си Викито, супер беше. Много ти благодаря, че дойде. Окей, много ти благодарим. Супер, приятно беше. Чао, чао и успех с всичко. И моята любима игра е Monkey Island.